хора, добре дошли в новото ми видео. Аз съм Стилян БГ и днес ще играем на Fortnite с Дитко. Нека да започваме! Сега кацаме в Pleasant Park. Така, Дитко, давай. Да, абонирайте се за канала ми, пишете долу в коментарите дали искате да играя на Fortnite и на още различни, разнообразни, много хубави игри. О, безкрайни патрони имаме. О, не. О, не. Да, между другото, когато снимаме, нямаме безкрайни патрони, а като не снимаме, имаме. Като не снимаме, нямаме, а като снимаме, имаме. Как става с работа? Да, добре. Сега взимаме това. Идвай. О, не е там. Елами. А, те са трима. Супер. 4. Ой, не е супер. Не. Не! Не! Ами, хора, за жалост умряхме. Ще се видим в следващия рунд. Третата игра сме. Така. Пак директно в Pleasant Park. Най-доброто. Не, нямаме. Нямаме безкрайни патрони. Да. Така, една хубава помпичка. Едно такова. Хакерското. Така се казва, хакерско. Ако не знаете. Подобно. А зад къщата има един. Так, ето. Така, 64, 103. Айде убит. Така, хора, това е третата и финална игра, както разбрахте, най-вероятно. Да, много добри сме на Fortnite. И побеждаваме почти всяка игра, нали знаете? По видеята. То се разбира, да е. Нали? Не знам. Да. Така. И там. Не можах да се нацеля. Какво? Отгоре? Моля! Ама как ме убиха? Добре, гледаме Дитко сега. Той явно няма да може да ми вземе картата. Има 12 човека. Ами има някакъв шанс. Дай с далечното оръжие, давай. Не, за тебе! Не! Ами, хора, това беше третата и финална игра. Ударете един лайк на видеото, абонирайте се за канала ми и до скоро! Това е втора игра.
Мисля, че ще играем общо 3. Да, 3 рунда. Както винаги, 3 рунда. Така. Така, добре. Нямам безкрайни патрони този път. То сега фък... не. Да, наистина и на мен ми харесва най-много Блиц Рояла като мод. О, не. Но, така. Сега да хилнем Дитко. Давай. Не, май умря, да. Мисля, че умря. Не, още не умря, защото имам един... не! Пази са. Добре, така. Цак. Айде! Добре, така, пръснахме ги. Дай отим да вземем ламата. Добре, вземай пъмчката. Добре. Цак, цак. Нок. Добре, оня е тук. Тук има един. Не. Трябва да го убим. Браво. Помпата ще му взема, така ще му взема и това. Призаредена е. И там. Убит. Да. Така. Браво. Има 7 човека. Добре. Така. Тук не мисля, че има, защото е зоната... Да, няма. Там това. Някъде пак към Плезент Бай. Ние оттам се връщаме, те нататък. Да, има една пратка е там. Ще падне. Аз тям да я взема. Идвай. Идвай. Така. Котката на Дитко мялка, хора. Да. Да, май да. Да, последница. Нок, убит. Айде, ес! Убихме ги. Добре, хора, това беше втората игра. Ще се видим направо в третата игра. Третата игра сме. Така. Пак директно в Плезент парк. Най-доброто. Не, нямаме. Нямаме безкрайни патрони. Да. Така, една хубава помпичка. Едно такова. Хакерското. Така се казва, хакерско. Ако не знаете.
подобно. А зад къщата има един. Так, ето. Така, 64, 103. Айде убит. Така, хора, това е третата и финална игра, както разбрахте, най-вероятно. Да, много добри сме на Fortnite. И побеждаваме почти всяка игра, нали знаете? По видеята. То се разбира, да. Нали? Не знам. Да. Така. И там. Не можах се нацеля. Какво? Отгоре! Моля! Ама как ме убиха? Добре, гледаме дитко сега. Той явно няма да може да ми вземе картата. Има 12 човека. Ами има някакъв шанс. Дай с далечното оръжие, давай. Не, за тебе! Не! Ами, хора, това беше третата и финална игра. Ударете един лайк на видеото, абонирайте се за канала ми и до скоро!